Гледате подкаста "Консервативна България". В студиото вече е председателя на партията Борис Ячев. Господин Ячев, здравейте. Здравей, Пело. Да започнем с това. Парламента прие на първо четене бюджетът на Асен Василев. Как ще го характеризирате? Ако трябва първо да характеризирам Асен Василев, какъв финансист е Асен Василев? Това е човек, на който в живия живот сигурно никой от нас не ми е дал 1 лев да му купи кафе от автомат. Управляваща с глобка обаче го направи финансист и му подари бюджета на държавата. Това е един бюджет първо на пазарлъка и второ на прекомерното харчене. Защо казвам на пазарлъка? Затова, защото параметрите на този бюджет бяха постигнати чрез извиване на ръце, помпане на мускули и огромни пазарлъци, правени на тъмно. Раздаваха се милиарди на хаос. 1 милиард тук, 1 милиард за общини, 1 милиард за инвестиции. Никой не е наясно тези пари как се харчат и каква отчетност ще има. След това се дава на всеки, който е пожелал, по толкова колкото е пожелал. В един момент обаче се оказва, че разходите няма да отговарят на приходите, които са планирани. Какъв е изхода, който Асен Василев предложи? Нов дълг. Какъв размер? 12 милиарда. 12 милиарда. И снощи депутатите от мнозинството гласуваха тези 12 милиарда абсолютно безропотно. Пело, ти си млад и не помниш. 89-та година България беше фалирана от управляваща тогава комунистическа партия с дълг от 10 милиарда долара. 10 милиарда долара. Този дълг го изплащаха нашите бащи и моето поколение в продължение на близо 15 години. Сега теглим 12 милиарда лева. Кой ще го изплаща? Ние, децата и внуците. Асен Василев е лесен, той деца и внуци няма. Коментар на Борис Ячев, лидер на "Консервативна България".